Oh my gosh, смотри! Деза. Гей! Не. О, ма писи! Това е по-добре вече. Уху. Това какво е, бе? Това ново ли е? Кога не съм играл Грами? Ще да не го пипам това. О, майко! О, майко! Това една ми изкара къла. Това не е ли Гошко скелета? Това е... Бързо! Ага, какво ще ми направиш? Ага. Еш ми лайната. Виждаш ми да радонките на мен. Айде, нещо. О, майко! Дядо, имаш нещо в окото? Нещо. Нещо имаш в окото. Та игра, що е толкова страшно. Не слагай тия трапове, защото ще ти плесна газето. Тига, бе, искам да излезна от тази стая. Значи гледаме точно към шкафа, но се прави, че не знае. Лайнарка, отвори вратата, ще ти плесне един шамар. Не се обръщай. О, майко, тази земя прави. И тя идва веднага. Надуши газето. Ето само да си намеря прашката, ще видиш. Какво? Какво е това, бе? Sausage! Колко си сложила мъжено? О, майко! Стига, ма! Това ще е за прашката. Аз съм умен. Нямаше ли едни камичета и тук? Ето едно. А тук е Тошко крокодила. Трябва да стигне до горния етаж. Тая лайнарка... тази подва лисица. Това ще видите. Колко съм умен. И да ти се не знае. Не се прави зад нея. Не ме вижда. Къде е прашката? Как знаеш, че съм тук, ама? Не, ще се обърна. Опита се да ме спаункилне. Ма съм твърде добър. Не може да ми измамиш, бабо. Как ще дойдеш точно тук? Стори. Гошо? Тия лайна е само камп от първия етаж. Не знам, че не знаят тия лайна. Ей, като са. Ето са ще е тук. Не е тук.
И двамата! Какво? Тя пиратка ли е? Какво? Какво? Ега ти генгстъра. Майко. Улеснил съм си живота. Махнах няколко неща. Да не видим да си. GG's? Да, така. Спъл ще затворя вратата. Дип, дип, дип. Deixa ще видиш, баба. Оп. Майко, изкараме къла. Спинкай. Значи, ако умра... Сега не знам какво да правя вече. Ако умра... Свършваме яда! Моля? Да, предавам се. Мощта игра. Грани 2 е най-лесната игра. Грани 1 и 3 са най-трудните. Мразя ги, обичам Грани 2. А тук Грани. Има повече. Peter, what are you doing?